Скъпи гости, драги ученици, студенти, радостен съм да дам началото на този образователен урок, който е на тема «Защо наука?». Лектор е господин Огнян Драганов, който е оперен режисьор, поставил е опери на 4 континента. Същевременно в момента и директор на Старозагорската държавна опера, държавна опера Стара Загора. Нека да го приветстваме, подобаващо, когато се течи. Първо аз искам да благодаря, че залата е почти пълна. Това е залата, в която разбрах, че заседават вашите градски сенатори, които вземат най-важните решения за този град. Днес, както всички знаете, е 23 април. Един изключително специален празник за всички ние, които обичаме да четем. Предполагам, че в залата има почти всички момчета, момичета обичат да четат. Така ли? Всеки един непрочетен текст е като нещо, което никога не е съществувало. Всяка една затворена книга в библиотеката е книга, която ни лишава от много неща в нашия живот. Както е казал Аристотел, познанието се съдържа в една книга от 100 страници. Но за голямо нещастие никой от нас не знае точно коя е тая книга и затова за мен в този забързан век, 21 век, когато ние всички имаме право на своят избор, книгата ни дава осмисля част от живота. Сега да видим към операта. Класическата музика е едно от най-важните бази, върху която се развиват всички музикални жанрове на 20 век. Бихме могли да кажа, че в 20 век победи консуматорското начало. Всъщност всички онези, които правиха музика през 20 век, общо взето консумираха, сега в момента се казва кавър, нали, на английски език, но много от композиторите, които работиха през 20 век, също справиха много кавър на онези, които работиха през 19 век и в началото, разбира се, на 20 век. Ще започнем с един въпрос, музикален въпрос. Това е на един изключително известен австрийски композитор. Предполагам, че това няма да ви затрудни. Кое е това произведение? Кое е произведението? Волган Камадеус Моцарт. Волган Камадеус Моцарт е бил през втората половина на 1700-та година съвременният Майкъл Джексън. Това е бил един изключително буден, един изключително непокорен, изключително талантлив музикант. Един човек, който преобръща възприятието за музиката, създавайки един фон, музикален фон, който не само преобръща музиката и музикалните жанрове, но той преобръща и целия двор, превръщайки музиката в нещо, което има своя социален ефект. Вие ходите ли на театър или на опера? Говорейки за операта, искам да ви кажа, че не е задължително да ходите на оперно представление, не е задължително да посещавате през цялото време операта, а може да ходите на драматични театри, куклени театри, да посещавате изложби, защото всъщност и както книгата, така и всички изкуства, те ни отделят от гетото. Гетото имам предвид това, където се говори шумно, там където юмруците и шамарите са доводите и начинът на комуникация, докато в един оперен театър, който обикновено е централната сграда в един град, най-красивата сграда и най-уютната сграда, в този театър или в тази сграда намират място една голяма социална група. Една социална група, която осмисля живота и е групата, която обикновено движи града
или да кажем столицата на определена държава напред. Така че, не разбирайки един език, не бива да го отхвърляме. За да можем да четем книги, ние трябва да се ограмотим. Аз ще ви кажа един пример от моето детство. Тогава, когато слушах по радиото, тогава имаше, разбира се, една-две само станции, радиостанции. По тези радиостанции, разбира се, даваха или цели опери, или предаваха така част от оперни произведения. И първото нещо, което предизвика това нещо в мен, беше един, разбира се, един огромен смях. Тъй като, когато ти не познаваш езика на това изкуство, разбира се, че той остава неразбираем за теб. Но както така се стекаха нещата, това се превърна в моя живот. Операта и изобщо класическата музика е първоизточника на всички онези музикални жанрове, включително и, например, на така наречените динамики в музиката. По-силно или по-слабо. Не съм го направил аз това изследване, но една от най-така наречените силни музики не е тази, която е от амплификаторите на от усилвателите на така наречените електронни инструменти, които в момента се използват изключително много. Сега ще ви пусна една изпълнителка, която за съжаление не е българка, но преди да минем към нея ще ви кажа следното нещо. 20 век, всички ние, които сме чедана и родени преди така нареченото прехвърляне на хилядолетието, 20 век имаше един избор и всички ние българите избрахме за събитие на 20 век, спомняте ли си? Българските оперни гласове. Предполагам, се спомните сега. Не случайно България се слави в целия свят с своите оперни гласове. Тодор Мазаров, Веселина Кацарова, в момента действаща певица, артистичен директор на моя театър, Анатол Маласинто, а няма да ги изборявам, Гюров, Гюзелев, Гена Димитрова. Това са хора, пред които всички в света се прекланят. Но сега ще ви пуснем един запис на една италианска певица, за да видите, това е една предкласична творба от Вивалди, която се казва Аджитата в Радуевенти. Аджитата в Радуевенти, казва това, развълнувана съм между два вятъра. Това е Чичилия Бартоли. Ci dovrò far salvo,
операта като жанр само през няколко оперни театъра, два от които ви споменах. Миланската скала, Виенската щатс-опера, Ковен Гарден в Лондон, Метрополитен в Нью-Йорк, Дойч опер в Берлин и така нататък. Няколко са тези големи оперни театри. Но ние трябва да уважаваме това, което имаме. Вие имате един уникален оперен театър. Един театър, който бих казал е един от най-модерните оперни театри в България. Не знам дали сте влизали на сцената на този оперен театър, но той има всички необходимости, за да може да се направи магията на така наречения оперен спектакъл. Има въртяща се сцена, има подвижна касета, която минава назад. Има така наречените подвижни платформи, които излизат от ляво надясно, в така наречените странични джубове. Има една изключителна акустика. Оперен театър, на който аз съм директор, за съжаление, изгоря през 91-а година и гражданите в Стара Загора го възстановиха. И да се върнем в началото на операта. Операта всъщност излиза от площадния театър или от така наречения първи професионален театър, родил се в Италия по време на Възраждането, а това е именно театъра Комедия дел'Арте. Или това е така наречения първи професионален театър. През 1598 година е първата опера на Якоб Попери, която всъщност отделя операта като жанр. Оттам нататък вече имаме Петрарка, който отделя всъщност театъра като такъв. Имаме балета във Франция, който се отделя като самостоятелен жанр. И всички тези жанрове тръгват да се развият сами. В края на 20 век виждаме все повече и повече необходимост тези изкуства да се подават ръка. Всеки един от вас бърза и иска да отиде някъде другаде в някоя друга държава да живее, някоя друга държава се реализира. Мога да ви кажа, че в момента сме в Европа. Аз имам две дъщери. Едната ми дъщеря е в Виена, в Виенската опера, работи в Виенската опера като цигуларка. Мога да ви кажа, че пътят е много по-сложен, много по-труден, много по-трънлив и не изглежда толкова лесен, колкото в момента може би ви изглежда. Така че в нашата държава, която е в Европа, която е винаги е била в Европа, има поле за изява. И тогава, когато ние научим на определени езици на комуникация, можем да посещаваме такива и да консумира културни продукти, такива каквито са операта, театъра, кукленото изкуство, това, което е всъщност и балета, тогава ние бихме могли, разбира се, да преминем в една друга социална група, групата на онези, които и ще получават повече пари, говоря за, защото е по-млада аудиторията, и ще получават повече пари като професионалисти, които ще бъдат наемани на работа. За в момента всички ние, които отиваме в оперен спектакъл, изобщо на спектакъл, търсим едно голямо разнообразие. И нещо, което да ни каже малко повече от това, което обикновено сме свикнали да търсим от това изкуство. Например, в Стара Загора ние направихме едно обединение на усилията ни с кукления театър и направихме опера с кукли Турандот, една приказка на Карло Гоци, разказана от големият майстор Пучини. И действително се получи нещо изключително интересно, тъй като всеки един от тези артисти, който е изключително важен за публиката, натоварва атмосферата с една определена енергия, всички тези артисти, които се събраха и които работиха в продължение на 2 месеца заедно, също скреатираха едно ново енергийно поле, един нов тип спектакъл, който направи изключително силно впечатление в Стара Загора. Един спектакъл, който лично за мен и беше и мой експеримент. Виждам в последните години, вече ние не гостуваме, защото имаме други ангажименти през миналото лято и това лято, но виждам, че има един така доста голям отлив. Самите спектакли не се посещават толкова, колко се посещаваха тогава, когато аз спомням тази работа, този фестивал. Така че това ме боли. Предполагам, че има някаква причина. Винаги има причина. И причината не е в публиката. Но пък и публиката е тази, която трябва да окуражава своят театър, местния театър. Театъра и музикалния театър, какъвто вие имате тук. Защото този театър е създаден с голяма любов. Този театър са работили безкрайно много хора, които всъщност са работили, за да могат да дадат своята енергия на
вас, на публиката. Връщайки се на оперните театри, оперните театри в света са места, където, например, аз във Виена ще ви кажа, във Виена, на ново, почти всяка година празнувам във Виена, първо до този момент не съм успял да си купя билет за новогодишния концерт, който гледате на всяко първо число на януари месец от 11 часа започва там, нашето 12 часа, тъй като билети са продадени за 2026 година, може би има някой билет. Миналата година имах щастието да посетя оперетата Прилепа в Виенската опера. Тя е на 31 декември. Един любопитен факт да ви кажа, последните 8 билета се разиграват на търг в периода от 25 до 31 декември. Тези билети бяха купени на стойност, струваха 150 евро, бяха купени на стойност 15 000 евро всеки един билет. Та, да ви кажа, не случайно ви говоря тези неща, да ви кажа, че това е едно притегателно място на хора, които са в друга социална група. Едни хора, които имат други интереси, не само пари. Защото в този кръг хората, които посещават такива събития, са хора, които могат да си го позволят, могат да платят 15 000 евро. Ето, например, това е Метрополитен операта в Нью-Йорк. Вижте как изглеждат вътре сградите. Предполагам, някои от вас са ходили, защото сега или като ходите на туризъм, или ходите. Това е Миланската скала в Милано. Това е един от най-старите оперни театри в Европа. Това е Виенската опера отвътре. Извинявам се, това е Миланската скала отвътре, съжалявам. Виенската опера. Това е Виенската опера сега отвън. Един интересен театър, на който вече 5 години съм директор. Вие ще продължите да гледате няколко още театъра има. Но искам да ви пусна един мотив. Някои от вас може би ще познаят от кой филм е това класическо произведение. Киното в своята същност ползваше безкрайно много и продължава да ползва класическата музика за така нареченото оформление на музикалната част на един филм. Сега ще чуете това произведение. То е доста зловещо. Доста зловещ филм, който става въпрос за една война. Специално с някакъв инструмент, да свири на инструмент. На какво свирите ви? На пиано. А вие? На акордеон. Браво. А в музикално училище ли се занимава с пиано? Да.
Добре, друг някой да владее е вие? Саксофон. Добре, какъв? Кой вид? Какъв? Баритон. Браво. По-ниският вид. Трудно се свиря на него. Много от въздух иска, нали? Така, някой от вас в езикова гимназия учи ли? Какъв език говори? Испански и английски. Искате да направим едно театрално представление за тях? За всички. Заповядайте вие, елате. Вие. Елате вие, вие. Да. Шете се на сцената. Някой има ли желание още да дойде? Трябва ли още един или двама? Така, здравейте, как се казваш? Галин. Галин. Ти? Гергана. Гергана. Ти? Как? Надежда. Ти? Йордан. Така, някой друг иска ли? Още един не трябва да говорят. Така, само преди да започнем, това искам да опитам и който слиза. Най-четената от вашите майки и бащи приказка преди да заспите червената шапка, съзнайте ли? Така, наредете се тук в полукръг. Полукръг, заповядайте вие, тук е ласи. Ще да хваща камерата просто. Какво? Ти да си кумшо лошо. Сега ще ти кажа кой ще си. Това го правя обикновено с моите студенти в първи курс, да ви кажа, изглежда много лесно и действително не е толкова трудно, иска малко концентрация. Така. Сега, започваме от начало. Аз давам първото изречение. Всеки от вас направете полукръг. Там е публиката, това е врага, който трябва да превземе. С вашата енергия. Така. Сега. Имало едно малко момиченце. Какво се казва? То се казвало червената шапка. Я ходил постоянно с червена шапка. Не се смейте. Да не си нещо да яде. И тръгна момиченцето в гората. Продължувам по пътеката и срещам един вълк. И вълка я заговорил и я разумил в път. Той каза да тя да тръгне по един път, а той по другото. Обаче не става. Кое е така? Не става. Нататък? Той намерил пътя до къщичка. Стигнал преди червената шапчица и се разменил с баба. Чакай го. Не, че не може. Просто всичко може. Добре, импровизирайте тогава. Да. Добре, така. И се разменил с бабата. Аз бих казал, ако съм тук, разменил се с бабата, бабата отишла да кара ски. Да разпитва баба си. Да. Така, и да разпитва баба си. Баба, защо са си толкова големи зъбите? Чакай, стига ви много бързо зъбите. Добре, защо са толкова големи зъбите? Малката подробно сбава, че бабата била в приема на Бог. Така, добре, давайте нататък. Така, какво е баба, какво, защото са? Толкова големи е очилата. Очите. Баба, защото и толкова големи ръци. Да изкачам и да се гръщам по-добре. Баба, защото толкова големи. Може да те виждам по-добре. Баба, защо си е толкова голяма сонка? Чакай да отговорим те си. Не,
Аз казвам приказката. Така. За да мога да те виждам по-добре. Така. Ти, това не вече. Хабо, ще сте толкова големи за бите. За да мога да ви изям. И тогава си тетя. Точно минало на обед, когато кърш. Той забелязал, че нещо е станало. И дразал къщичката. И там забавил вълкът, надут от бабата и червената шапчица. Взел един нож и скоро мен вълка. От най-дете се правим шапчето и бъде. И след това, след като е изпърваме и задълбаваме да ви поговорите. Така. А, да спорваме. Добре, след като извадам така, какво става? Зашпирчки. Напълно е му камър. С камър, да. Да. Точно. Вълка се събудил, отишъл към кланеца, навел се да пие вода и паднал от кланеца и се ударал. Ръкопляскайте! Така, сега тези прекрасни актьори ги разбрахте много добре, защото те говориха на български. Тогава, когато отидем на опера, вече в 21 век, тъй като в операта се пее не само на български, между другото някой знае ли кой е първият български мюзикъл, защото разбрах, че в момента учите за мюзикъл и оперета. Коя е първата оперета, не? По-точно оперета българска? Българска. Добре, така сте го научили. Супер, българи остава време. Кой е композиторът? Асен Кара. Добре, Асен Карастоян, добре, не е необходимо да помни всичко, така. Та, тези хора не случайно ги избрах, защото, например, ще ви кажа, ако тя започне да говори на испански, той започне да говори, в смисъл казва своите фрази с саксофона, това момиче започне да произнася това, което е от червената шапчица на пиано, той на акордеон, а вие на... Вие на флейта. Се получи един изключително интересен спектакъл, който ще има необходимост от какво? От субтитри. Но те винаги трябва да разказват това, което е така речената пряка реч или смисъл. Те трябва да знаят, изкуството има своите послания, защото за операта, в операта винаги има текст. А текста винаги е водещ. Като ви впитат и отидете някъде, защо пееш, какво пееш, обикновено казваме, долу-горе знам какво пее. Не, всеки един певец, който пее на сцената, хорист, който пее на сцената, трябва да знае защо пее и какво пее. Както например един музикант, който когато свири на една цигулка, там също има разказ. Във всяко едно нещо в нашия живот, не случайно го направихме това показно, във всяко едно нещо от нашия живот трябва да има разказ. Ние трябва да можем да се презентираме. Това е много важен момент в това време. Защото няма време, когато отидеш на едно интервю за работа, ти имаш максимум 2 минути, за да можеш да се презентираш и да можеш да направиш така, че този, който те наема на работа, да ти хареса. Не е лесно. Това нещо се възпитава в салона, в театралния салон, в оперния салон. Затова това е още една причина да ходим, за да се учим как да можем да се презентираме, когато отидем, за да бъдем наети на работа. Хареса ли на сцената? Хареса се за ръце сега. Така. Така, поклонете се. Това е нещо, което направихте вие, никога повече не можем да повторите по този начин, по който го направите. С емоции, никога не може да го втори. Това е спектакъл, който завеста се затвори. Дори да се отвори наново със същите герои, никога не може да го направите така, както го направите този път. Затова всеки един спектакъл, оперен спектакъл, е уникален. Затова всеки един спектакъл трябва да бъде, когато имаме желание, разбира се, не да казваме, абе аз гледах Българи остава време и не ме интересува повече. Не, всеки един спектакъл на Българи остава време е различен. Всеки един спектакъл на Травиата, въпреки че сте гледали, е различен. Но всеки един филм, който се пускате по телевизията,
Винаги е един и същ. Сега, може да не сте догледали нещо, може да не сте видяли нещо, но запечатаната енергия, дадена от новата актьорите, във филма, е винаги една и съща. Всеки един от нас, скъпи приятели, има право на своя избор. Всеки един от вас има право да избере най-правилното нещо в живота си. Тази лекция не беше за да ви накара вие да отидете на опера. А операта дойде при вас. Защото операта е навсякъде около нас, музиката е навсякъде около нас. Ние понякога не чуваме, защото не искаме да я слушаме. Всеки може да избере това, което е правилно и което е добро за него. Но аз мога да ви кажа, че с повече четене изборът ще бъде по-добър. С повече посещаване на галерии, съзрецаване на определени картини, разчитането на това, което е под текста, винаги развива така нареченото човешко въображение и пласка развитието на човек напред. Защото не бива да не пренебрегвам и не казвам, че не трябва човек да прави бодибилдинг, но трябва да има понякога, за да може да се предизвика това brainstorm, трябва да има и brainbuilding, което е много важен в нашето време, бързащо време. Ако по моето време аз имах 2-3 години за да се осъзная, в момента тези 2-3 години за вас, за да направите вашия избор, са около не повече от 2 часа. Така че посещавайте, уважавайте вашите културни институти. Без вашия културен институт, без този оперен театър, който ви имате, извинявайте, музикално-драматичен театър, който ви имате тук, без този фестивал, който вие имате на Хълма, на Старопрестолния град, този град ще се превърне в провинция. Повярвайте ми, много градове в света искат да създадат, искат да се направят оперни театри, искат да се направят театри, искат да се направят изложби, но не могат. Тъй, че паметта, културната памет на вашите родители, пазете я и вие. Подкрепяйте вашия оперен, извинявайте, музикално-драматичен театър. Желая ви всичко най-добро. Желая ви успех. Благодаря ви, че бяхте толкова активни, особено и на артистите. И сега, от името на доктор инженер Даниел Панов, кмет на община Велико Търново, и лично от мое име, като част от неговия екип и ръководяйки дирекция образование, младежки дейности и спорт, искрено да благодаря на господин Драганов за това, че прие поканата на нашия учител господин Платеков, за това, че направи този наистина неповторен и уникален урок по изкуства, по музика, за това, че имате желание да направите отношенията на тези млади хора по-красиви, по-добри, чрез музика. Много ви благодаря. Това е благодарствено писмо от кмета на община Велико Търново. Урок се промени точно след постояването и приемането на статута на старата столица за историческа и духовна столица на България.